тия са педараски работи. Демек, Ето педарас. да те питам, бай Георги, един въпрос. Ко би направил, ако спечели 100 000 лева от тотството, бе? Викам от тотството, ако спечели 100 000 лева, ко би направил? Ще се ожена за майките. Така. Отиде днес кошерика. Какво право ще никъде? А го видиш? Му е почената. И аз така. Не мога да ебе, той е голям корема и не мога да ебе. Пуска се като кастенурки са кюскати. Да. Не забрави кой е станало, бе. Он е отказ, че не бил в болницата, бе. Мърката ли бе? А, Абе, да се опасявам да не те удари теб. тя е на Виолета баща е в болницата. Да. Там е. Колко бири изпи днеска? Една. Закусвали, обедвали. Браво. Свински връки. Така. Как е бирата? Така. Един от друго. Пием. Има и някой там. Отидам в шивата. Овците са там. То нещо какво е бе? Събота. Не знам кой дет на днешка. Събота. Трябва да се види. Това стоя да отида с някой ден. Днеска петък бе. Утре е събота. А днеска е петък. Днеска е 20. Честит празник. Трябва да видя. Днеска е князден. Ние предстоям. Това неделя го писал цете за нова година да има някой лепче да ме пари. Нова година как би прекарал? Новата година като старата година. Сварим мисирката. Имам един пътър. Кафа на майките е много скуба. Така. Аз дълго изям. Отвори в зелето го фарим. Сега 54 куча. Ясо! Филипитайщето, къде се намира женето? Дестинация. Тук направо. Направо. Да. Вето ви оправя набързо. Аз донеса сета каляне това си в питалището. Да те питам, доколко спадал с тежка кога?
Браво. Нidi treba štaku od Kanku Barovića dosta strašna. Канко Баров ли бе? Ага. Той Канко умря. Знам, ама брат му щял да дойде да те види, бе. Да го черпяваш и него. Ще дойде друг път. Мен не може да дойде. У вас може да дойде, у мен не може да дойде. Искал някой да го бръсне. Майка тя го обръсне. А, Но той се бърка между краката. да, като откачен. Иска да погали горгутката на Пенка. Да. Я се бъта бял чаша. Да. Аз ще го приказа. Тя е една пена, ама човек ще видиш аз колко ще има мрънка. Ходи да видиш пазача. Кой е пазака? Та малко, бе. Не бе пазачи. Но те приятел те мен. И да видиш наката. Сида. Не го видя и него. Бъди вече коля на къде си? На гизата. Самичък. Да, самичък. Тази седмица не сме, а другата седмица сме там. Ще има кюфтета свински. Да. Пушени ребра ще има. Да те питам, имаш ли нути чушки да ми дадеш? Уидеш и никаш идеш. Да. Това има. Имам бе. Аз мали не можа да си посея, тази година ги посея рано. Така. Как е самотата? Посеем тази година чушки здравата. Пили кафе сутринта. О! Сутринта пили кафе. Не. От така. От ти ли пия с кафе? От кафето се проявявам. Ага. Айде. Къде е? Вървим пия. Много рано. Не мусна. Айде, да яш.